Елате за пореден път на Софтониада. Софтониада е съвременно състезание за програмиране и технологии. Може да участвате в две категории. Състезателно програмиране, където решавате на живо алгоритмични задачи, които не са известни предварително. И уеб и софтуерни проекти, където работите вкъщи месеци наред. И накрая идвате да покажете какво сте сътворили и какъв проект сте разработили, с какви технологии и каква задача решавате пред жури, което е от софтуерната индустрия. Състезанието ще се проведе на 24 и на 25 март в Софтуни в София. Така че ви очакваме с много вдъхновение и желание да покажете какво можете. Очакват ви много награди. Голямата награда Софтуниарят е лаптоп Acer Inspire. Очакват ви игрови конзоли Nintendo. Награди, няколко награди парични, няколко по-малки награди, работа и стажове в софтуерни фирми, фирми от индустрията, стипендии за безплатно образование и много джунджурики, тениски, книжки и всякакви други за всеки по нещо. За всички, които ни посетят на Софтониадата, сме приготвили допълнителни забавления. Имаме Escape Room, благодарение на Playtech, където може да влизате и да решавате интересни загадки, за които няма да разкрием какви са. Ще се забавлявате с 3D принтери, ще си печатате името или пък други фигурки с тримерните технологии. Може да пробвате 3D очилата за виртуална реалност, където ще видите неща, които рядко може да видите вкъщи. И ще имаме забавление с дронове, ще има различни дронове, с които ще гледате от погледа на летящите из залата обекти, където да видите под различен ъгъл атмосферата на Софтониада. Кандидатствайте за Софтониадата. Срока е до 12 март. Очакваме ви в София наживо да се видим, да се запознаеме, да се позабавляваме, да се състезаваме, да спечелим награди и да станем по-добри и по-напреднали в технологиите. Очакваме ви!